Здравейте, аз съм Гергана Кадиева и съм актриса. И преди да ви прочета един малък откъс от тази книга, ще ви разкажа историята за нея. Тя е написана от Николай Николаев или така наречения Бате Николай. Един ден ми се обади и каза: "Айде, моля ти се, намери време, ела да изпием по една ракия, имам да ти давам нещо." И така отидох, той ми я даде. Каза: "Това е специално за теб." Като отворих първата страница, на нея беше написано: "На Гергуца с 30 кила обич, в скоби, сиреч много, професор доктор Коко, в скоби, писател самодеец." Та сега ще ви прочета един малък откъс от книгата на моя приятел Бате Николай, "Смъртта на манекена и рушителите на съвременна България." Аз съм зодия Везни. Характерни черти на знака ми са колебливост, артистичност, вкус към красивото. Пасват на всички зодии, но всичко постига трудно. Иди, че не вярвай на звездите. Постигнах Витис, но влязох в него 4 месеца по-късно, когато Карибската криза и първия семестър бяха свършили. Бях приет в класа на професор доктор Кръстьомирски. Когато показах за първи път през вратата ниско постриганата си по-звойнишка глава, около беловасия професор беше насядал класът. Помня как казах само: "Може ли, извинете, аз съм..." И спрях, защото пред очите ми заиграха светкавици и почнах глупаво да мигам, тъй като за първи път в живота си съзрях толкова хубави и красиви момичета, събрани на едно място и всичките с невероятно дълги крака. Небрежно или кокетно кръстосен. Мама, бях прекрачил вратата на рая. А професор доктор Мирски, единственият у нас доктор на театралните науки, учил във Франция, получил доктората си в Германия, бе изключително интелигентен и ерудиран педагог. Ние го обикнахме не само за това, че е първия ни учител в изкуството и различен от другите, не само за това, че беше приел в класа си толкова хубави момичета, а и защото имаше чудесно чувство за хумор. Беше единственият безпартиен професор в Народния театър. Така и умря, далеч от партията. Вечна да е паметта му. Създаде чудесни артисти. Николай Бинев, Домна Ганева, Мария Стефанова. Да, това беше другарят Мирски. Какви другари му бяхме ние? Ама смееш ли да му кажеш, господин професоре? Той не четеше лекциите си. Понякога в ръцете му се премятаха малки листчета, като карти за игра, които имаше написано по едно изречение с неразгадаемия му докторски почерк. Погледна и започна импровизация върху темата. Бе удоволствие да го слушаш. А когато се обърнеше към студентите си с законното другарко или другари, а интонацията му имаше такава сладка ирония, че цялата глупост на това обращение придобиваше своето истинско звучение. А момичетата? Боже, като започнеш от Адриана Палюшева, Ванча Дойчева, Мария Николаевска, Стефка Берова, която после стана известна естрадна певица, режисьорката Маргарита Христова, Красимира Кемалова, чието крака, както казахме, започваха от сливиците. Беше с една глава по-висока от мен, но това не ми попречи да сплетем чувства няколко месеца. Весела, буйна и вечно засмяна, тя беше едно от бижутата на института. Беше едно от цвете със свои мириси и безподобие. 6 месеца след тая силна и краткотрайна като лятна буря любов, аз се ожених за кратко, 15 години, за едно момиче от класа, което се готвеше да стане режисьор. И тя, доста по-висока от мен, хубава и дългокрака, Маргарита. Чини ми се, бяхме май първите студенти по това време в института, взели се в такава крехка възраст. Малко по-късно, една капия от съседния клас, с когото бяхме се сприятелили и обикнали, Адама от Чумен атакува недостъпната Адриана Палюшева. Тоже е доста по-висока от него. И те се взеха, да станахме две актьорски семейства. За да се поизравним с височките си съпруги, помня, че с Адама си купихме меки шапки, ама като ги понесахме с тия студентско-детски физиономии, бяхме още по-смешни, да ги махнахме. То всъщност Адама и без шапка си беше много смешен, защото беше самия Тодор Колев. И аз имам много такива случки в моето любимо училище Витис, с моите любими
приятели и колеги, с моята любима професор Сейкова. Нека да сме здрави. Нека да си останем от дома, колкото трябва, с любимите си хора, с семействата си. Ние сме щастливи хора, артистите. С историите си, с любовта си към театъра. Да, времето е особено и много трудно, но ще дойдат и по-добри времена. Бъдете здрави!